А сега усетих, че нито едно клипче не съм правила, само шортове. Тук сега ще направиме. Мерен ми каза, че нямаме и такова. Но все пак му казах, че ще го донеса утре. Ама той не ми вярваше. И сега ще видим колко не ми вярва. Като ми каза, че не вярва, че имам филфол, че нямам такова. Ембапе го имам. А той ми беше първия футболист, който ми се падна. Утре ще... Аз забравих кой имах. Аз имах Марк Антер Штеген, вратаря на Барселона. Където е Ембапе, бе? Не мога да го намеря Ембапе. Той беше към някъде там последните. Къде ми е Ембапето? Къде ми е? Аз да не съм предпочел да го сложа. Какво? Как да го нямам? Тук беше. Дали аз ако се съм се го загубил. Тук съм имал. О май гад. Луис Диас и следваща. Кевин Де Брuyне съм имал тук. Ай. Реал Мадрид. Имам Камавинга. Само от Реал Мадрид. И Ембапе, само че не е в Реал Мадрид. И тук. Не е в ПСЖ. Ето го Килиан Ембапе. Ето го. Ако Мерен си мисли, че го лъжа, не го лъжа. Защото го имам Килиан Ембапе. Какво друго да направя? Какво друго клипче? Аз съм такова. Не съм още такъв износен и добър да правя хубави клипчета. Чао!